наш клиент ти предоставил тази конфигурация, която си е закупил участие от нас за диагностика и допуснал някакви грешчици малки, които всъщност най-вероятно причинят проблема, с който постъпва компютъра. Казва, че се рестартира някакви неопределени периоди и предполагаме, че е възможно да се дължи на няколко грешки, които предполагаме, че хора, които имат по-малко опит в сглобяването и не са занимавали с това, допускат началото. И затова мисля, че е добре да ги покажем на хората, за да знаят за какво става въпрос. Кабелите са доста хаотично подредени, което не просто естетично не изглежда добре, ами създава предпоставки да влязат вътре в вентилатора на охладителя на процесора. Пречи на въздушния поток, където имаме само един вентилатор отпред. Да, където няма друга решетка или друг начин да се предпази вентилатора. Ако падне там, може да го щупи, което също е проблем. Другото, което ми направи впечатление веднага е, че видеокарта е доста наклонена. Вижда се, нали, как линията е доста под нормалната хоризонтална, която трябва да се пазва, което означава, че карта има една подпиралка вътре в комплекта, която не е сложна вероятно. Карта трябва да стои нещо. Е така, подобно. И лошото е, че в случая се изкривява отгоре плейта, изкривява се PCI Express слота, което може също да е причина за прекъсване на работа на компютъра, може да предизвика проблем с видеокартата в последствие, може да има прекъсване в картината и други. Така, другите неща, които направих впечатление, дъното не е закачено с всичките винтове и на всичкото отгоре не са сложени правилните. Значи те се използват два винта стандартно, това са те. Тези са за дънна платка обикновено, а тези са за захранване и за... Тези, които отгоре са като 6-грамче. Ами да, те са с хексагонална глава, те са малко по-големи, те са от номер 632 и са малко по-дебела резба от тези и е малко по-едра, което ги прави неподходящи за дънната платка. Има някои стендофи, които всъщност приемат такива винтове, но резбата на тези конкретно е от по-малките. И лошото е, че клиентът е използвал винтовете за дъното, ги е използвал да захване захранването, което е ненадежно. И докато снимахме преди малко и изпадна едно от винчетата. Това ще го поправим задължително. Дънната платка също така не е закачена като хората и един от проблемите, които забелязахме, че при монтажа на винта горе в ляво при кабел на процесора е надраскано дъното, което ако отиде в сервис, най-вероятно ще откажат гаранцията, тъй като това е повреда върху текстолита на дънната платка. Още едно нещо, което забелязахме, че слотовете на RAM паметите са объркани. По принцип се слагат на втори, на четвърти слот за оптимална работа. Тук се служи на първи, на трети. Тук в момента точно не се вижда много, но после да, като тръгваме да разглаваме и да оправяме конфигурацията, ще се види. Не е фатално, но като цяло оптималната работа изисква да са на втори и на четвърти слот. Другите неща, кейбъл менеджмента не е особено добър, защото... Аз тук виждам няколко грешки. Едната грешка е очевадна. То не е грешка, просто не изглежда естетически добре. Да. И тук кабела за CPU-то също е прекарано в странно място. Не само като цяло и ето този кабел, който е за 24 пинове за захранването на дъното, не е включен до край. Това после ще го снимаме, че не мога да вкараме камерата. Аз понеже седа тук отстрани и гледам да добавя нещо за кабелите. Когато имаме кабели така във вътрешността, особено зад предния вентилатор, създаваме съпротивление, вихри, което тези вихри забавят въздушния поток вътре в самата вътрешност на кутията и кутията започва да събира прах. Така че колкото е по-изчистен кейбъл менеджмента, толкова по-малко вътре ще събираме и прах в самата кутия. Мисля, че в момента се вижда как не е вкаран напълно 24 пиновия. Да, което също може да причиня прекъсване в работата. Най-вероятно има и други неща, които не сме забелязали, но на пръв поглед това. Еми, ще го презглобиме с наши средства и с наши усилия. Ще видим как ще излежа после. Боб, какви ги правиш? Слагаме тук велкро. Велкра, всъщност, да може да изглежда по-добре. Да е стилно. И всичките ще са белички. Това по средата с DeepCool надписа към нас. Понеже имаме DeepCool охладител и бяла машина. Добре. Е така. Така се рециклира в джипите. Не спреме челгият? Да, не челгията. Бетовен слушаме тука. Да, разбира се. Само интелектуална музика.
Я кажи сега какво направихме тук на тази машина, защото изглежда много добре. Ами, преасамблирахме изцяло, защото се оказа, че има доста пропуски по нея, освен че бяха объркани винтовете. Тези, които трябваше да са за дъното, бяха сложени на захранването и тези, които трябваше за захранването, бяха сложени на дъното. Установихме, че SSD-то беше сложен на долния слот, без да е сложен стендов за него, беше завинтен с грешен винт. Другото, което е паметите, видяхме, нали, че са на първи на трети слот, сменили сме ги на паметите на втори на четвърти. Освен това установихме, че има малко щети по текстолита на дъното, но все пак то работи, нали? Вижда се, че за момента зарежда BIOS. Ще го тестваме първо в операционната система. Другото, което се оказа, е, че когато е сглобявана машината, най-вероятно са махнати няколко елемента от нея. Т.е. това е едната декоративна плочка на B-Quiet, която в случая няма функция, но малко по-грозно седи тази кутия конкретно. Не е сложна подпиралката с видеокарта, ние сме сложили една от нас, защото видеокарта преди малко, както се видя, е изкривена. Така, сега с бялата подпиралка издържа готино. Да, и е бяла, която се връзва с концепцията на кутията. Другото, което е този вентилатор, който беше сложен отгоре, беше направен в посока да дърпа въздух отгоре и да вкарва в тази част на машината, което практически просто беше малко безсмислено, затова сме го сложили над охладителя, защото ще изкарва топлия въздух от него и, нали, естествената посока на топлия въздух е нагоре, съответно това ще го извежда извън кутията и съответно пък другата част ще минава назад, ще се извежда от задния вентилатор. Преасемблирали сме абсолютно всички кабели, включително този, който беше на задния вентилатор, да минава зад дънната платка и пак е вързан на същото място. Мисля, че основността на машината те първо ще установим. Изглежда доста добре. А сега работи машината? Сега работи, поне BIOS-а заредило всичко, така че се надяваме да работи и по-нататък. Сега те първо ще направим обновяване на BIOS, настройки и вече тестове в операционната система. Се надявам всичко да е наред. Това са две видеокарти, които са GameRock на палит от серия 3070. И всяка една от тях захранва два сериозни симулатора с по три монитора. Симулатори, които се карат и на ивенти, свързани с моторспорта в страната. След като вече гаранцията е минала на тези продукти, хората, които използват тези симулатори, искат да им направим ревизия, за да може да свалим малко самата температура на картите. При такъв продукт не е хубаво да си отваряме картата, докато е в гаранция или не поне хора, които не са авторизирани, но тук тези карти вече са извън гаранция и можем да съвсем спокойно да я направим тази ревизия, без да се притесняваме от нищо. Отделно, че те са ползвани много интензивно и реално термопастата на каквато и да е карта вече е за смяна. Ще сложим, имаме за тази цел тест бенчове тук, които са в нашата сервизна зона. Слагаме първата карта, за да видим какви температури държи. И аз почти знам със сигурност какъв е резултата. При толкова интензивно използване на видеокартата, тя ще държи много високи градуси. И по-лошото е, че при такива високи градуси самата карта ще почне да прави тъй наречения thermal throttling, което не е готино от гледна точка на това, че самата карта работи на много висока температура и в същото време перформансът е много по-нисък. Нещо, което страшно много влияе, когато става въпрос за симулатор с 3 монитора, където и резолюцията на самия гейминг е доста голяма. Ние сме си сложили едни надписи тук, всяка една карта, да не се чудвате какво е това. Сме си сложили надписи, за да можем да ги диференцираме тези карти. Картата се разпознава в Windows 3070 и тук сега проследяваме температурата в Idle. Картата в момента е студена. Тук имаме GPU температура, която е в зоната на 27 градуса. По-интересното ето този hotspot. Hotspot-овете са вътрешни датчици в самия чип и както виждате тук температурата е много по-висока. Много често, когато гледаме през разни софтуери, виждаме тази температура, но хотспота може да бъде наистина много висок на места, което да кара нашата, като температурен предвид, което да кара нашата карта да прави тротлинг и да сваля частотите. Пускаме сега картата и ще ни трябва малко време, около 5 до 10 минутки, самата карта да се натовари температурно. Ето сега може да видите, самата карта е в почти критично състояние. Температурата е 105 градуса, което е така границата на тази карта. Виждаме и перките, че са на
почти 100% и самата карта е доста шумна. По-интересното е, че в зависимост от картата как е разположена, това нещо може постоянно да се променя. За съжаление, не винаги това нещо може да бъде хванато от клиента, защото той вижда тази първична температура, която е някаква осреднена за чипа, докато самия хотспот може да е в критична температура и това кара нашата карта, нали, да прави термал тротлинг и съответно сваля перформанс. Сега това, което трябва да направим, е да я отворим и да сменим и термопадовете, ако има нужда, макар че за този модел тук термопадовете са много хубави и често няма нужда те да бъдат сме, но със сигурност термопастата трябва да я сменим. Преди работа е хубаво човек да се е запасил с термопадове. Ние имаме няколко различни модела. Gelit Ultimate, които са може би най-добрите термопадове, но не винаги са подходящи за всяка ситуация, защото те са доста твърди. Понякога имаме междинни размери термопадове, в повечето случаи те са 0,5, 1, 1,5, 2 мм и така нататък. За някои видеокарти трябва да се използват еластични термопадове, докато тези са много, макар и много хубави, са доста твърди и не винаги идват точно на размер. Тогава в такъв случай използваме на Thermal Grizzly падове, които са минус пад. Те са малко по-еластични и позволяват на места да сложиме малко по-дебел термопад, който реално, бидейки еластичен, да дойде на точния размер. За всяка карта индивидуално, всеки производител, даже и различни ревизии може да има разлика, така че е хубаво човек да си има приготвени термопадове. Този модел е с доста винчета, други карти се разгубяват лесно. Отново трябва да спомена, не е хубаво да правите това нещо на ваша видеокарта, която е в гаранция, защото автоматично тази гаранция отпада. Ако имате съмнение, че картата ви не работи добре, държи висока температура, по-добре я върнете гаранционно, за да може сервиза да даде становище, но не пробвайте самички да си ревизирате картата. Първо, че може да я убиете много бързо, ако не знаете какво правите. Другото е, че отпада гаранцията. Ама Алекс, аз гледах едно клипче в интернет, което ми показа, че не е чак толкова трудно. Клипчетата в интернет понякога са много полезни, но човек не винаги трябва да подхожда така чисто директно, защото съвременните видеокарти станаха много скъпи и грешките са доста скъпи. Тази карта, бидейки 3070, бекплейта е метален, но няма термопадове, които да са на гърба на чиповете. Но това, което ще направим, ние допълнително, вече когато асемблираме обратно, ще сложим допълнително термопадовето тук, където са гърба на мемори чиповете, за да предадем още малко от топлината им и да използваме реално това нещо, бидейки метално, като допълнителен охладител. А какво мога да посъветваш хората, които въпреки това искат все пак да сменят на видеокартата си термопадовете и термопастата? Да, най-добре, както си говорихме за видеа в интернет, ако могат да намерят гайдлайн, дари видео, дари в някои от сайтовете, написано точно как се разгубява картата. Има определени сайтове, които хора като мен са се постарали, разгубявайки тази карта, да го направят стъпка по стъпка, така че да ви предупредят за подводните камъни, които може да имате при разгубяването на една такава карта. Тук имаме, това изглежда като пластмасово боби, обаче е метално и ако човек не внимава и примерно дръпне рязко платката и я измести настрани, може да изкърти някои от чиповете. Така че има доста места, на които можем да направим грешка. Ето веднага може да се види тук. Тук нямаме термопаста. Това черното нещо е някакви фрагменти останали от термопаста, но почти никаква. И реално заради високата температура, буквално в тази част е като прегоряло. Да не говоря, че това осигурява много малък и ефективен контакт и съответно буквално чипа не лежи на охладителя. Да не говоря, че това нещо, само да си взема подходящ инструмент, това нещо не е вече еластично. И когато чипа се размести, нали, защото винаги има някакво линейно разширение, реално стъпва твърда върху твърда паста, която като не е пластична, той не може да заеме, нали, минималното разстояние, което така е нужно, нали, за да се осигурява ефективен термотрансфер. Защото ако сложим много паста и вдигнеме чипа, отново ще имаме лош термотрансфер. Трябва да имаме минимално количество паста, но варианта без паста или твърда паста, така, която вече е изсъхнала, също е доста кофта. Тя трябва да е пластична, защото винаги реално охладителя малко или много плава. Ако това е чипа, охладителя, когато се нагрява, той леко се мести.
и когато пастата не е пластична, изведнъж се получава, ако това е пастата и тук има втора, и когато се премести чипа, все едно двата елемента твърди стъпват един върху друг и ето тук се получава междина, която, нали, в повече случаи е това черното, което виждате, защото е тук имало дупка, където няма, нали, паста. Ако, нали, ме разбрахте, но опитах се да го обясня по най-така простичкия начин. Като филия с лютеница. Бъл. Само че е намазана в единия край. Това край, дето е с лютеницата, е вкусна, а другия е ядеш само хай. Значи, когато сложиш прекалено малко лютеница, бе, не е хубаво, ама да. Като сложиш много, пак не е много готино. Е, сега това е един от най-големите проблеми. Тези букси, особено на по-стари карти, са изключително изгорели. Самите букси и много лесно се чупят. Така че тук трябва да се внимава много. Самите кабелчета не трябва да се дърпат. Тези кабелчета също така могат да бъдат скъсани много лесно. Ето тази ще излезне лесно. Много е важно тук да не извадим някои от кабелите от самата букса, защото след това няма да ни работят перките. Оп. Ето, много е важно да не повредим кабелчета. Следващата фаза е да премахнем всякакви остатъци от старата паста. Както виждате, аз работя с пластмасов или дървен инструмент. Трябва да сме много внимателни, защото тук има дребни елементи, мисля, че бяха кондензатори по край самия чип, които са, както виждате, изключително финни и с метални инструменти тук не трябва въобще да се работи. Механично ги премахвам, по принцип може да използваме разтворител. Предпочитам аз, поне от моята практика, първо да махна едрата паста и чак тогава да използвам разтворител, защото ще се размаже всичко реално, ако не съм премахнал по-голямата част от паста. Това е един протектор, който палица си сложили, за да може самия охладител да легне правилно и да не натисне някой от краищата на самия кристал и да го щупи. За да не търкам тук, направо ще използваме така и така на компресор. Може да го духнем, но който го прави, може да използва и четка. Сега трябва да почистим и с малко разтворител. Не е нужно тук да търкаме до припадък, нали? Да, че да мога да се огледаш. Да. За съжаление, тук няма да мога да се огледаме. Това показва, нали, че пастата е трябвало да бъде сменена малко по-рано. Хубавото при тази карта, конкретната бройка, че термопадовете не се скъсаха. По принцип, конкретният модел палите с доста хубави термопадове и лично аз няма да ги сменям, защото много трудно ще докараме размера тук. Той не е точно 1 мм. Това е вече на базата на моя опит. Хубаво е, че не се скъсаха, така че тук само ще сменим термопаста и ще използваме тези термопадове, защото те са хубави. Както казах, има линейни разширения, всеки един охладител, няма значение от модела карта, се движи спрямо чипа и тук най-добре се вижда и на самия чип, и на охладителя. Точно в тази зона е останало без паста и те са се притривали, така че да се матират леко. Но пак да кажа, това не е проблем, просто е трябвало пастата малко по-рано да бъде сменена. За различните видеокарти използваме различни термопасти. Тук използвам малко по-гъста. При този тип палит видеокарти съм забелязал, че по-гъстата паста е плюс, особено когато, нали, имаме повече линейни разширения от самия охладител, така че тук ще използваме термал гризли паста. За разлика от процесорите, тук като цяло се слага повече паста. Опита ми показва, че ако слагам много малко паста, има голям шанс, когато самата карта работи или като докато монтираме охладителя, пастата да бъде така избутана в единия край. Така че тук предпочитам, както и самия производител, да сложа малко повече паста. Тя ще бъде избутана излишно отстрани на самия чип. Но за разлика, пак казвам, от процесорите, аз лично и опита ми показва, че слагането на малко повече паста е по-добрия вариант, отколкото да гласиме да е абсолютно точно. Сега, преди да я монтирам, отново трябва да закачим буксите. Стигаме до така по-важната част. Тази карта разчита на пружината, която е в задната част, за да упражнява равномерен натяг. Тук също, както и при охладителите на процесорите, трябва да стягаме на хикс. За този модел аз съм си приготвил термопадове,
Както казахме, това е екстра, която ние правим. Не на всяка карта е нужно. Тук използвам термопадове, които сами от водните системи. Те са малко по-еластични, понеже тук нямам точен размер и в крайна сметка не е предвидено да има термопадове оригинално от производителя. Използвам еластични термопадове, които така да ми дадат нужния размер за вече контакт между гърба на платката и съответно отзад бекплейта, който е метален. Тоест тук идеята ти е да направим бекплейта всъщност да има някаква функция. Да. Да, да не е само декоративен, ами да спомага и за термотрансфера, да държи самите чипове, една идея по-студен. Дет се вика 1 градус да свали от мемори чиповете, на нас не ни коства нищо, така и така сме отворили картата, защо да не го направим. На производителя може да му струва милиони, нали, в предвид, че той, нали, трябва да направи много карти. А ние ревизираме само две. Никога не стягаме болтовете от самото начало, а само в момента ги прекарваме, така че всички да се навиват лесно и безпроблемно. И след като вече сме сложили и последния болт, пак това казваме хлабаво, вече можем да преминем към стягането. Когато има значение, в повечето случаи при толкова дълги елементи се стяга от вътре навънка, за да напрежението да отива към краищата, а не да се събира в средата. И с това нещо, Боби, тази карта е готова. Вече официално е с тунинг. Дай да видим какви градуси ще изкараме. Да видим какво ще направи на теста. Тук някакъв бизнес се върти, ми се струва. Сериозно? Какво? Подкупи от клиент. Картата са в момента в Айдъл. Някой мога да му направи впечатление, че в Айдъл в момента температурата ни е малко по-висока от първоначално, когато правихме теста, но все пак картата е още топла, пипали сме ние с ръце. Когато я сложихме първоначално и беше около 27 градуса, тя беше буквално ледена. Така че е време да пуснем теста отново на същите настройки. Ние по-рано до колко градуса стигнахме на хотспота? 104-105 градуса? 105 е границата. Реално след това картата драстично сваля температурата, т.е. тя сваля температурата или я държи на 105, защото сваля частотите. Но ако задържи същите частоти, реално картата или ще прегрее, или ще отиде до такава стойност, че може да повреди чиповете. Ето картата вече позавъртя горе-долу за същото време, в което я тествахме и първоначално. Вече имаме по-ниска температура на самото ядро и хотспота е много, много далече от граничите 104-105 градуса. Така че тук имаме резултат с тази ревизия и съответно тези две карти ще могат да продължат работата си в тези два симулатора. Честито на... Това е тъпо. Честито на печелившите. Да, честито нова карта. Не, това е тъпо. Мисля, ще го сложим. Да, благодаря, Боби. Благодаря. Да, всяка издънка ще бъде сложена. Не бе, тук ще си слагаме издънките, защото си е забавно. Сега и ние сме хора, ние грешиме. Ти между другото показа някои трика за сваляне на градусите, които са така доста по-хардуерни, доста по-технически. И понеже вече сме ноември, аз ще покажа един друг трик. С отварянето. Ето как се свалят градусите още. Не, по-скоро. Ела, снимай. Снимай тук, понеже картата е наблизо. Сега в момента температурата ни е 67 градуса на 79. Отваряме прозореца и ще ни трябва пак малко време. Между другото сваляме градуси. Да, да. Не много, но сваляме. Все пак и картата продължава да загрява, защото ние не сме я тествали дълго време, но ето хотспота почти вече с 1 градус надолу, като се има на предвид, че нали, не е много ефективно дърпа студен въздух отвънка. Наистина студения въздух може да бъде така помощник за по-ниската температура, което, нали, е показател ако ни е ефективна кутията, нали, и вкарва добър въздушен поток към картата, че тя наистина може да работи и на по-ниски температури. Другото, което е, в тези карти винаги има алгоритъм за вентилаторите, като е по-хубав студения поток към картата, тя ще работи и на по-ниски обороти. Така че ще бъде и по-тиха. А това също означава, че и на балкона е доста готино място да геймите през зима. Не. Как така не? Що не? Защото ти трябва да седиш с грейка, Боже. Е, няма значение, ще е студено на компютъра, голяма работа. Едно време си пускахме
правиш си дупка на прозореца, слагаш вентилатор и пускаш директно на, на самите компоненти. По принцип върши работа, но не е много готино, защото отвънка въздуха много често е доста студен и може да бъде по-влажен, а не е много хубаво, нали, да имаме излишна влага около тези компоненти, макар и те да са топли и да няма риск от конденс. Не е много готино, нали, такъв някакъв влажен въздух, особено сега както е есен, има и мъгли, това нещо да ни се върти около нали, компютъра. По-добре е да си, така, да си имаме хубава вентилация, да си имаме хубава кутия. Съвременните карти и кутии са напълно достатъчни, за да може една карта да работи ефективно и студено. Това е края на GRX фабриката, така че не знам как да го довърша това. Абонирайте се, ако ви харесват тези епизоди, пишете отдолу коментари, споделете вашия опит, ако вие сте правили ревизия, може да напишете какви градуси вашата карта, какъв е бил модел, какви градуси е държава преди това и ако сте си направили успешно ревизията, какво сте постигнали, ще бъде интересно отдолу като дискусия под самото видео. Така че абонирайте се, цъкнете камбанката и останете с нашия канал. Аз съм Алекс, Боби и екипа. Кажете чао на всички! Приключвай!